2, 1, старт! Не минайте чупа, не минайте чупа. Айде, давай! Айде! Ама чакай да сега, не се върни се. Това беше приятно. Чакай да здраве. Пуса, може си звана до приятел си. 3 километър. 11 минути. Да. Трябваше грабва велосипедите май. О, ти да не си на дуатлон? Не. Като видях той преди, На разходка. те са пишат в дуатлоните. Те са доста добри. Уча се още от тях. Ево, голям отбор. На 4-тия километър от Байра. Ей ги там отгоре. И сега всеки километри е там отгоре завивам надясно и продължавам. Но направо си кальовина тук. Обаче в локвите е много по-добре. Има нещо като твърда основа отдолу на самите локви, докато много приплъзва е там на сухото. Самите локви са твърди, наистина твърди отдолу. Кара са супер. Да. Опа, в локвите е по-хубаво, защото има твърда основа и по-нита лъзга. Да. Ама си лъзга, де. Няма как. По някакъв начин с колелото на гърба да ходим. Хайде. Готово. Сбирка на велосипедистите. Те всяка година правят някакви шантови промени. Бах, тук не може да се спуснем, бе, майка му да има. Ма то колелото не ми вари. То е чакъл с тия път, де викат спокойно, излизате на чакъл. Просто вземя съм го, повече да слиза от краката ми. Бах, мамо и води. Те ми гъса, за да мокри. Диво прасе, Да, направо диво прасе станах. Направо. Кал. Всичко са намокри. Бас спускане тук. Защото наистина тук епично е, брат.
Гушнахме едно дърво. Приятелю. Няма как. Дейба. Хайде, давай. Тук. Опа. Какво става? Тук има. Тук има някакво задръстване, нещо става. This is my kingdom, thanks. Тук била пътечка. Една хубава пътечка. Поне няма много лепка лакал. Ляво. Хайде. Аз катакал. Добре, бе. За сега. Ой. Какво добре? Това направо са какво сгътка, човек. Добре, викам. Въобще не е добре. Няма как. Опа. Внимателно. Добре ли всичко? Браво. Добре. Момчето. Пускало е, да. Много трябва да се внимава. Както ти седи гумата и изведнъж всичко почва да се пузга. Тъпата бутилка да си я прибера. Минах през водата. Охо, ево един епик бейр отгоре. Значи, ето е. Изкачването вече започва епик. Коло крос, Батю Вандерпул. Как беше това, майка му да е? Как се на мен се случва, ето къде тъй. Полека. Аз не мога да видя кое пинчи тясно, кое е дебело, за да ги сложа. Може би е така. Може би е така. Сега правим тъй. Освобождаваме. Да видим, дай Боже да е станало. Да. Ай, браво. Нямаме смазка, обаче пък иначе пинчето става. Направо не съм вярвал, че си мечтая за асфалт, когато карам по-ниско колело. Браво. Браво, по-добре сега. Жимнахме малко. На 18 км и половина. Майка му да. Продължаваме борбата. Днеска ще се завършва, ама ще е трудно. Никой няма да даде някакво време. Всичко пълно, братко. Къде да мине тази верига? Няма къде да мине. Добре. Стои. Насам. Натискаме това. Налабим. И тук да видим кои са тесни, кои са широкички. Айде, моето момче. Айде. Чух там един човек отдолу вика, смажи си веригата. Готово е, човек. Започвам да я смазвам. Смазвам веригата.
Ей го. Готово смазах я. Тъй смазахме веригата. Тук той трябва. Гледай. Как да вари тази веригата? То не става, бе. Хайде. Чудна работа. Той колело въобще. Гледай, какво става тук? Майко. Гледай, коя е пак тъс гума въобще. Тя не се вижда от такива неща. Гледай, тук става тук. Гледай как отлепям. Аз съм сложил още един слой. Тъй ще е малко трудно днеска. Малко трудно, ама спираш 10-20 пъти, колкото и нужно. Всичко се забива в вериги, в той. И вече сме готови с ново колело. Хайде газ! Много. 2 часа и половина. Аз миналата година завърших за толкова. Паднах на асфалта, щупих дерайлер заден, правих гума. Не направим 5 часа след толкова хора. Да. Може да направим направо 5 часа. Аз чак не ми се вярва, ама... Аз си правих други сметки сутринта. Викам, айде малко, до 3 часа и половина. То обаче... Стана епик. Клетката на трасето с дълга пак. Следва. Да бе, ти се направо се надуха краката с тези кълбе. Караме. Почти сме на финала, тук до мен в ляво е магистралата. Още съвсем малко и свършва. Още съвсем малко останаха. Не знам, 2 км 3 ли. Дай Боже. Всичко да е наред вече. Да. Край излязохме. Yes. И го победих. Днеска го победих, брат. Днеска един 50 годишен го победи. Тъй, че не се подиграете на старите хора. Даже утре може и въобще да не... Дори да не завърша. Аз съм дуатлон. Край. Един 49 годишен човек, близо 50 хайде, победи един млад човек, който му се подиграваше. Тъй, че никога не се подиграете с старите хора. Днеска най-щастливия ми ден. Може би, не знам, бих го заменил всичко. Даже и сме давал Търново утре. Даже и утре, дори я стартирам, не е важно за мен. Той беше най-голямата победа за цялата ми година. Най-голямата победа. Много съм щастлив. Големия старт е, да. Да почваме яко.
Само гледайте за какво става въпрос. За какво става въпрос. Царевец. И отзаде всички. Аз спирам да снимам. Ама как е трудно. Аз едва финиширах 14-ката на коджата. Ще можеш, няма сега. Миналата година ми стана направо много зле. Гегмето. Ама 30-ката ми се струва, че няма да я завърша. За 7 часа. Ще успееш. Дай Боже дано. Камерата се бяга. Тук е, здрасти, тук е. Няма как да бягаш, няма. Тук е по лексика само. Тук само по лексика. О, метах коста. Намчали, аз се почувам. Аз моето го взех. Сега ще я покажа къде излезе. Ей, тук точно не тискаха ли? О, тук някъде не беше ли? Да, само да снимаме тук, да. Ей, тук гледката и там нататък чупитела. Ето е тук да ви покажа едно от най-хубавите гледки. Гледайте за какво става въпрос. Гледайте тук надолу. Ето го има на стира там отгоре. Ако виждате. И тук надолу. Ей ги там уния. Ей сега след малко отиваме и там. Миналата година имаше един страхотен фотограф ми направи на снимка за корица там. Тази година дали тук. Може да е на друго място да се е скрил. Ако не е пил бира вчера, ще е тук да ни направи снимки пак. Ако е пил, може и да го няма. Тук ли? Да. 7:30 е тук точно. Час и 4 минути са минали. Да. Аз ще снимаме тук, тъй че и да мина, и да не мина. Ей тук уникалните гледки, хората се спират да се полюбуват. Да. Да, ей тук е. Скрити са с уникални гледки. Ей ги пак. Тук насам. Надолу има огромни ципнатини. И той са скрити на чупител. Едно уникално място. Уникално място. Да. А миналата година имаше един човек, който е там да снимаше отсреща. Сега не знам дали го има още тук. Ей, там няма го вече. Явно вчера е пил малко повече бира. И не. Уникалния чуйпетел.
Вижте какво става тук направо. Сбирка на хора, които правят снимки. Селфите. Сила Габровска, давай натискай. Айде, ще натискаме, да. Давай не остана. Да. Вчера как беше? О, голяма кал. Много голяма. Да. Айде не остана. Да, има още малко. Топ. Аз си изпълних моето. Вече. Его и там отдолу. Пак Царевец и моста. Надолу. Айде минаваме от тук. Айде тук. Айде, браво. Един фотограф. Той ще снима. Е тук. Скочихме за снимка. Тъй, че официално ви обявявам, че няма по-щастлив човек от мен. Не ме интересуват нито за колко ще завърша. Вчера бях 48 в генералното от дуатлона и 13 над 45 години. Въобще не ме интересува, даже и да не завърша. Може да си подаря медала. Той нещо осмисли бягането ми за една година напред, за една година. Голямо щастие, голям подарък. Господ ми го прати на 22 километър. И знаеш ли, аз бях ги забрал, не се занимавам с тези неща, ама щом го видях и си спомних. Явно човек има подсъзнание. Веднага си спомних, раздал се на макса. Абсолютен макс. Погледнете каква хубава гледка. Гледайте. Направо страхотно. Още хора едва отзаде. Гледайте, страхотно, невероятно. Тук е само обигаемо. Приключвам темата. Най-щастливия човек почва да справи кефа. Айде, хей метал. Навлизали в Арбалат. Сега се сетих за една случка с моето дете. Когато малко поотрасна и стана на 2 години. Привет. И когато стана на 2 години и ме разпитваше как се е родило, как е дошло на този свят и такива неща. И вика, как ме прибрахте от болницата. И аз викам, викам, отидохме, взехме тъй. Като прибрахме, викам, баба Веса беше в двора. И викам, тя толкова много се зарадва. Бог да я прости, беше наистина страхотна жена. Страхотна жена, че дигам костите. И викам, както копаеше в градината, не живеем в къща, тя до нас също. И та хвана с скалните ръце за пилината. Нали, новата бях избрал специално за изписването. Най-хубавата, най-скъпата, която да ми хареса. Нали, сега. И познайте какво стана. На другия ден малката както си играе в двора и само вика, бао Весо, ти, вика, нашчикът ма доведоха в къщи. Ти, вика, що ма хвана с скални ръце ми отцапа пелената. И тя вика, кой ти каза той нещо? Ами кой? Баща ми. Какво да му кажеш? Че не е вярно ли? И цял месец първо проверявам през прозореца дали баба ти Веса е там. И тогава много срама беше. После се извиних, отидох, купих и на жената една голяма торта. И викам, вярно е, баба Весо, извинявай. Не е за лошо, не съм му казал за лошо, просто казах голяма глупост казах на детето. И тъй понякога нямаме оправдания. Още бегате. Още отгоре. Айде. Тръгваме. И ние с тях. И тъй, че децата са отражение на нас самите. И ако и те не копират той, което му казваш, те копират той, което правиш. Тук се бушкаме на ляво. Надясно ще има DNF. Може ли надясно? Който иска DNF, надясно. Ей, тук вече бъда на бедстващите. Който не е аз в Търново, ще бедства. Ще бедства, да. Миналата година бедствах. Ето.
Гледайте, всеки се отбива тук. Гледайте за каква красота става. И тръгваме надолу. Майко, аз се опазих тук до тук. Гледай как минаха. Леко. Майко. Може би. Внимавай. Мале. Тук се заформи голям екшън. Спи нещо. Гледай. За какво става въпрос? Тук трябва да се прехвърлим от другата страна. Хоп! И вече надолу от лявата страна, от лявата страна е добре. Пълноводие. Навсякъде по трасето един човек пада. Дали добре? Дано нищо няма, само оплаха да има. Явно добре. Дай Боже да няма такива инциденти, много лошо. Го и пункта долу, пристигаме на пункта. Тук трябва пак да се внимава. Тук, оп. Хайде на пункта се вземе. Хайде. Опа. Вика. Че пак се разбърза, ама не е добре да бързаш тук. Точно тук в тази скал. Опа, фъркнало ще. Хайде. Отиваме на пункта. Го пак. Стигнахме до пътеката на Тарзан. Има вода и тук. Има вода. И само да ви кажа, че през цялото време горе на баира на бедстващите зад мен варя едно момче и беше с една раница и пуснал музика. Ама някаква, като не знам как се казва, като за цирк, така все едно конети, когато излизат на типиха. И беше на 1 метър зад мен. Направо ми писна. Поудях. И викам край, ще трябва на целия бър, едвам го изтърпях. Тук ще е малко по-сложно. Тук ще минаваме. И цялата пътека е във вода. Цялата Тарзанова пътека. Добре, че и накрая. И после му дръпнах малко по-надолу. Боже мой. Минаваме тук. Заповядай. И тук. И го пуснах да върви напред. И то пак по едно време са уморито и момче и спря. И аз няма как, трябва пак да го настигна и го минах. И след това го чувах пак. Естествено с тази музика, че се наложена на долнището бая да се озоря да го прескоча. Тук малко трябваше да минем оттатък. Май са прибахме тук. Не знам как става този номер. Зле. Тук ще трябва да са мокрим. Зле. Майко мила. Опа! Тъй. Някой ми звъни. Че ами не знам. Да. Момче на състезания съм, мамо. Не остават ми още 4 км. Кой ще кара, мамо? Някой приятелка. Добре, само внимавай. Добре, ми остават ли 4 км? Добре, благодаря. Хайде, след 4 км финиширам. Ще звъна. Хайде. Окей.
О, боже. И... Оп, полека, полека. Полека. Айде, даваме тук. По сухото, да. И накрая да се продължим мисълта, се откъснах от този човек. И... Ама бая зло си даде. Малко с краката му измъчиха. Не знам защо. Ама тая музика, дето ви казвам, прилича малко на фанфарна музика. А пак първата фанфарна музика, нейн композитор е Габроец. И той може би е първият единствен Кирков. Майко, тук къде бе човек? Дързановата пътека днеска много на изненада. Ама някакси ще мина от ей тука. Само да не се калям, последих стъпките на някой друг. И Кирков по едно време, като дойде по-късно, демокрацията продаваше едни билетчета. Такива бели се режа с ножица. И отиваме при него и викам, господин Кирков, дайте от печелившите. И той вика, няма печеливши моето момче, толкова е направено да печелиш, аз няма ги продавам. Викам, значи всичко е вятър. Вика, всичко е вятър, вика, само вятъра не е вятър. Тъй, че той го е казал големия композитор Кирков. В Габрово има паметник пред глините гърнета. Айде, събрахме се. Събрахме се. От тази стрелка нагоре започва последното боече, което е с много голяма денивелация. Всеки го знае, всички минават от тук. Който бяга, всеки минава от тук. И до днес не знаех, че има еми. Понеже в Търново утро всичките имат бариера на Бесвасия, пътеката на Тарзан. Обаче днеска научих на старта, че ще ви го кажа в по-мег вариант. Бариера на обратния. Всеки е спрял сметката. Всеки да е спря аналогията, какво значи. Наистина е много стръмен, обаче пък като го свършиш и край, всичко приключва. Финишираш. Пак не иска. Що включа камерата, постоянно ми се обаждат. Росе, ами на 23 км и половина на бариера на педера съм. Има момичета преди мене казаха, то нас вика няма кой да ме обяви. Аз ви обявявам момичета. Двете момичета финишират. Браво! Тук всяка година се спъваме, там отзаде има едно повдигнато 4 часа и 15 минути. Рост. Край. Последни метри. Край. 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 Здравей! Благодаря, благодаря, благодаря. На долатона са бели, да.